казвай първи ти, айде. Великден. Идва този празник вешел. Шарени яйца донесъл. Жълти, сини и червени. Всичките ли са за мене? Ще ти избера яйце за желано зрачице, с черупка като камък, червено като бланка. С него слязали на двора, всички догли ще пребоят. Сега ще го поем двете любки, имата върчат черупи. Добре. Черепки. Заужи внима много, се ще спаси Богу. Само другите деца те са здравени яйца. Браво. Айде сега, Камен. Ти кое знаеш? За Коледа знаеш ли? Дядо Коледа нещо? Бабо Марто? За Великден. Великден? За Левски да знаеш стихотворение? За ЦСК? За кой знаеш? А песен? Кажи една песен, бе. Кажи песен. Много е тежко. Кое е тежко? Мене да ме снимаш. Искам Виж, това е. мене да ме снимаш. С пушката отгоре. Айде, снимани сте, готови сте. Това беше. Ма Камен не каза нищо.